Добър вечер! Вие сте със спортните новини на канал 3. Аз съм Мартин Гошев. Уотфорд и Кристал Палас завършиха 1-1 в ранния матч от коледния 18-ти кръг на английската висша лига. Срещата бе дебют за новия менеджер на Палас Сам Алърдайс. Матчът започна кошмарно за домакините от Уотфорд, след като менеджера на тима Валтер Мадзари бе принуден да направи две принудителни смени до 14-та минута. Първо, Дарил Ян Маат напусна играта контузен в четвъртата, а на неговото място влезе Сунига. 10 по-късно Берами бе заменен от Трой Дини. Йоан Кабай изведе гостите напред в резултата в 26-та минута. Асистенция за гола записа Андрю Таузанд. В 37-та Кристиан Бентеке бе фаулиран в наказателното поле и съдията отсъди дуспа. Удар от бялата точка на белгийския нападател бе спасен от Аурелио Гомеш. Трой Дини донесе точката за Уотфорд с гол от дуспа в 71-та минута. Това бе и стотното попадение на капитана за клуба. Нападателят на Ливърпул, Роберто Фирмино, е бил арестуван в ранните часове на 24 декември, след като полицията е спряла колата на бразилица. Днес говорителя на Мърсисайдската полиция потвърди, че срещу 25-годишния играч е повдигнато обвинение за шофиране в нетрезво състояние. Фирмино трябва да се яви в съда на 31 януари, деня, в който Ливърпул приема на Анфилд настоящия лидер в Премьер Лиг Челси. От клуба отказаха коментар, докато не мине делото. Феноменален матч на връх Коледа изиграха финалистите от последните два сезона в Националната баскетболна асоциация Cleveland Cavaliers и Golden State. Шампионите стигнаха до победата с 109 на 108 точки буквално 3 секунди преди края, след като Кайри Ирвинг донесе успеха в един от най-хубавите сблъсъци от NBA в последните години. Фантастичната игра на Кевин Дюрант, който вкара 36 точки, се оказа недостатъчна за победата, въпреки че тимът му водеше през цялата среща. Четирикратните шампиони имаха предимство във всяка от първите три части. Това позволи на Warriors да влязат в последната част с 7 точки преднина. Но 37 секунди преди края Кайри Ирвинг отново донесе победата на своя Кливланд с феноменален кош, донесъл успеха с 109 на 108 в коледния ден. Двобоят беше повторение на финалите от миналия сезон, когато отново Кайри бе ключът към триумфа на кавалерите и тяхната титла. Така лидерът в централната дивизия записа 23-ти успех. Golden State пък записа пета загуба, но остана лидер в Тихоокеанската дивизия с 27 победи. В друга среща от коледната програма на NBA, Сан Антонио се доближи до първото място в западната конференция, след като победи Чикаго Булс с 119 на 100 точки. Бившият капитан на националния отбор и Астън Вила Стилян Петров и неговото семейство отправиха коледно пожелание към своите фенове и приятели. В профила на благотворителната фондация, която носи името на бившия футболист, той публикува снимка, на която е заедно с неговата съпруга Паулина и синовете им Стилян и Кристиян. Пожеланието гласи: весела Коледа на всички, бъдете здрави и щастливи. Междувременно, олимпийската шампионка в плуването Катина Хошо намери интересен начин да украси коледното дърво. Унгарката публикува снимка в Инстаграм на елхата си, на върха на която е закачила 4-те си олимпийски медали от трио. Златни на 100 метра гръб, 200 и 400 метра съчетано, както и сребро на 200 метра гръб. Надписа под снимката гласи: нашето коледно дърво с най-добрата украса. Коледното настроение продължава да е в разгара си. Този път ще ви покажем това на баскетболистите на Барселона, където играе българина Александър Везенков. Ето как премина коледната фотосесия на играчите на каталунския клуб. С това се разделяме. Приятна вечер с програмата на канал 3.